Следвайте ни в социалните мрежи и YouTube, за да научавате първи за всичко ново от света на луксозните имоти в България, Гърция и чужбина. Харесайте ни във Facebook, като изберете опцията «Вижте преди всички», за да сте сред първите запознати с най-новите качествени предложения на пазара. Последвайте ни в Instagram и LinkedIn, за да се насладите на видео представяния на изумителни домове. Абонирайте се за YouTube канала ни, като не забравите да ударите камбанката, за да получавате известия за всяко ново видео, което добавяме. А ако искате да получавате редовно най-новите имоти и специални оферти от портфолиото на Luximo, както и всички важни новини и анализи за пазара на луксозни имоти, абонирайте се за нашия месечен бюлетин.